Добре утро, уважаеми дами и господа. 14 юли започва директното предаване на телевизия Загора сутрин с нас. Аз съм Станимира Димова. Само след 3 дни в Стара Загора ще се състои една изложба, за която трябва да поговорим малко повече. И това е причината днес гост в сутрин с нас да е директорът на художествена галерия Стара Загора, професор доктор Марин Добрев. Тя е посветена на 55 години от първата експозиция в нашата художествена галерия. Много приятно съобщение. Добро утро, като го получихме вчера, господин Добрев. И така... И хубаво звучи. Хубаво, да. И днес си казах, няма да си говоря с политици, ще си говорим с изкуствоведа, с приятеля, с вас по тази тема, защото смятам, че е хубаво да припомним на цялата наша аудитория за неща, които се заслужава, които са ценни, които са важни, 55 години. И красиви. И красиви. Не е толкова повод за юбилей, колкото повод да, така да припомним на Старозагорци как е тръгнала с първата експозиция в Старозагорската галерия. И което, по-моему, най-важното, по този начин ние да направим нашия поклон към уния хора, които са живели с идеята за галерията, за експозиция, за показване на стари майстори, на нови старозагорски художници. Тази, между прочим, дата е... Тя е малко... Каква е? Странна в историята на цялата галерия. Защото от една страна ние говорим за това, че историята на галерията е над 105 години. От 1908. Точно така, да. А от друга страна 55-та година. Но на същия ден, това ми направи впечатление, че на същия ден се е открила, да. Точно на 17 юли. Да, когато правим нещо, да го направим както... Не само, че същия ден. Абсолютно всички картини, които са били в тая 60-та година, да, на тая дата, да, ние сега я възстановяваме на 100%. А сложно ли е или не? Ами да и не. Как сложно не, защото всички ли са във вашия фонд? Всички работи са в нашия фонд, да. Друг въпрос е, че в течение на времето някои от тези работи не са показвани, други са позабравени. Някои от тях не са били в вида, в който сега българският зрител иска да вижда картините. Тъй, че по-скоро подготовката, възвръщането на тази изложба е един такъв технологически проблем. Иначе всички картини. Нека да припомня, че половината от тези картини, 50-те картини, с които тогава е открита изложбата, и до ден днешен са ни отменна част от постоянната експозиция на галерията. Като започне от картината, която винаги носи номер едно на Александър Мутафов «Вълната», то се мине през портрета на Христина Морфова, на Антон Митов, пейзажа му с чешмата, Георги Митов, до Марио Жеков и неговите пейзажи. Така. До 28 август ще бъде. Да, изложбата бъде до тогава. Аз така силно се надявам да върнем някои романтични спомени на Старозагорци по отношение на ония първи крачки, с които институцията вече е отделна. Тоест, тя не е художествена сбирка към музея. Да, първите своите крачки. И по-малото поколение, новото поколение, да види значимостта на уния произведения, с които тя е тръгнала. При положение, че половината от тях и до ден днешен са в постоянна експозиция, това означава, че техните художествени качества са толкова безспорни, че някоя експозиция не може без тях. 55 години, така интересно ми е лично, като галерия, като фонд, къде сме ние в страната, господин Добрев? Ами, да, тук като малко е нескромно да договори човек за... А малко е така, говорете, защо? В която работи, но не случайно преди малко споменах и това е нашия реверанс към всички уния, които са трудили за тази галерия и са правили фонда е по-богат. Накратко, на тази дата, 1960 година, галерията тръгва с 120 произведения. Към момента, в Художествената галерия на Стара Загора, надбравя повече от 4000 творби, живопис, графика и скулптура. Това основно е нашия поклон за всички. Ние, които по-малко са внасили в тази галерия, за бъде тя в момента е една от най-респектиращите в България. С фонда, със значимостта си, колкото до галерията,
Тук мисля, че дори старозагорци всички знаят, че е една от най-красивите галерии в... Като сграда. Страната, като сграда, като пространство, да, като възможности за показване на различни изложби, не само на нашите постоянни експозиции, на международни, на гостуващи изложби, на квадриналите и прочее. Тъй, че тези 55 години, плюс уния, за които ние говорим от 1908 година, правят така, че в съвременното българско измерение за художествени галерии, Старозагорската галерия взема едно от челните места. Едно от челните места. За кого трябва да се спомним, когато говорим за 1960 година? Едно далечно време за по-младите и значи, не толкова за нас. Значи има няколко имена, които така, ние поне трябва да знаем, някои сме свързани наследници на тези дейности. 1958 година е поканен руска Райби Беров да започне да събира тези произведения. Това е първия да директор на... Това е първият директор така на художествената галерия. Реално той реди тази изложба на 17 юли 1960 година. Той обаче още тогава, в уния писания, които аз съм намирал по отношение на това, което се прави, лекции, подготовки за изложби, непрекъснато личи това уважение и респект към уния пък от 1901, 2, 3 година, които подготвят създаването на художествената сбирка. Там има няколко личности, освен на Антон Митов, разбира се, и Никола Кожукаров и Гюджанов, който е изключително важен. Той като че остава малко в периферията на българското изобразително изкуство, но без неговата дейност аз трудно мога да се представя въобще художествения живот на Стара Загора. Името му е Васил Маринов. Това са все имена на хора, които са мечтали в Стара Загора. Те е роден град да има художествена галерия. По някакъв начин тя прилича на уния, които те в чужбина са виждали. Съзнавали съм много добре, че това тръгва с едно, две, три, с техни лични дарения, с техни приятели, които да помогнат за това. Това са имената. Да. Кипро Николов към тях трябва да включим. Малцина знаят, че още 1960 година, когато 59 година по-скоро, когато тръгва галерията като самостоятелна експозиция, в нейната дейност участват художниците Димитър Чехларов, професор на Никола Хаджитанев, който по-късно заминава за Търново и става преподавател в Великотърновския университет. Така, една пляда от хора, които по-кратко или по-дълго работили в галерията, всеки един от тях има така, заслуга за това, в момента Стара Загора да се гордее своята галерия. А ако говорим за началото на 20 век, какво трябва да знаем за това първо десетилетие на 20 век, 1901, 2, казвате и 8? Ами, реално идеята е много по-ранна. Сигурно. Още когато Антон Митов се завръща от следваници в Италия, в Стара Загора, който тук е учител известно време, неговата мечта е родния му град да носи достоинството на европейски град, който има музей, галерия и така, неща, които се случват за щастие в този град. Танас Кожухаров, един от основателите на музея, той също има отношение към изобразителното изкуство, пък особено тогава, когато разбере, че неговия син се насочил там, става дума за Никола Кожухаров. И когато прибавям към тях току-що завършилите Държавното рисувално училище, споменатия вече Васил Маринов, Евгения Илиева, една дама с толкова силно поетично и въздействащо присъствие в изобразителното изкуство, тя дълго години е била учителка в Стара Загора, Васил Костакев, уния драматични времена. Впрочем, 10-20 години Стара Загора е, може би, един от динамично развиващи се по отношение на изобразителното изкуство. И като ползотворност, може би? Не случайно против 43-та година, когато пише въведението в годишника на художествената академия, когато казва така и така, една от първите фигури в нашото държавно рисувално училище е Антон Митов, градът, който дава този художник и може би най-много художници на страната. Той е естествено, че преекспонира така малко нещата, но невероятна динамика има точно през тези 10-20 години на 20 век, които по достоинство тогава оформят и утвърждават Стара Загора като имат културните центрове на страната. Тук се случват по няколко изложби годишно. Гостуват художници от цяла България. Защото знаят, че този град има своите изложбени зали. Това са фоетата на театъра, читалища, но всичко това се превръща в
салони и отношението на старогородската публика между образителното изкуство. Сега се сещам, нашата телевизия прави един плах опит за една памет за Гео Милев. Да се сещам, когато е бил в Англия, в Германия, се представила като българския поет. Имало е това самочувствие, един толкова млад гений. Може би, когато говорим за 20-30 години на 20 век, със сигурност имаме и такъв старозагорски художник, който е казвал: аз съм български художник, старозагорец. Всички тези, за които говорим, да, и много други, да, които няма как да спомена, те се гордеят. Те нямат комплекса на това, че са българи. Тъкмо обратното. Да, в ония години е било така. Тъкмо обратното. Емет, например, ние сме правили и сме излъчвали чрез вашата телевизия биография, кадри за Марио Жеков. Той отказва френско подънство. Mm-hmm. Казва, чакай, аз съм българин, съм от Стара Загора. Господин Добрев, какво е близо 40 години целен съзнателен професионален живот да живеете сред картини, сред книги, сред изкуствоведски четива или сам да ги създавате? Защото това са две различни периода. Първите 20, после прехода на другите 20. Не, между предпоследните 20 и последните 20 няма разлика. Никаква. Тъкмо обратно. Дори има съм едно наслагване отгоре на това, което съм правил преди това. Еми, изложби. Те много често, когато мои приятели или пък колеги от страната ми се обадят, какво правиш? Еми, изложби. Но, така лаконично казано, нека си не говоря образно за онези неща. Подготовката на всяка една изложба, в зависимост от това, доколко е сложена тя, доколко има някакви други измерения, започва месеци преди нейното откриване. И реално едно от най-интересните неща по отношение на тези изложби е тяхната подготовка. Защото оформянето на експозиция на една изложба си има своята мисия. Това не е просто случайно уредение на куп от картини, които, да речем, ти си изварял от хранилищата. А какво е? Всяка една има едно или друго послание. Когато става дума за един художник, то е изваждането от забрава, например. Това е едно от най-скъпите неща на всеки един изкуствовед. Да извариш един значим художник, който така, времето, изкуството, естетиката, културата е забравял по някакъв начин. Такива има стотици в България. Другото е да извариш някои от ония художествени явления, които малко или повече имат отношение към развитието, установяването, отражението на българското изобразително изкуство. Примерно, споменахме преди малко за 20 години. Един изумителен период в българската художествена култура. Може би периода, в който ние с най-голямо основание можем да говорим за модерни художествени явления, за модернизъм в българското изобразително изкуство. Стана дума преди малко и за Гео Милев. Вероятно, старозагорската публика ще се сети и за една изложба, примерно, Гео Милев и българския модернизъм, която бяхме правили. Ето, оформянето на едни такива изложби носи със себе си връщането към епохи, към художествени явления, но не просто само да се покажат, по някакъв начин да могат да бъдат изварени извън контекста на едно или на второ и така, търсени със своя принос към еволюцията на твореца в България, а оттам и неговата публика. Откакто вие сте в художествената галерия в Стара Загора последните години като директор, колко изложби? Правите ли са някаква статистика? Са направени? Не, по-моему... по-моему, някъде около 1200-1400 изложби. За този период? Са минали, да, изложби, към които аз имам пряко отношение, т.е. и живени от мен. Остава ли място на един директор на такава институция да се самопредизвиква? Да. Има ли такава възможност предвид законите, предвид ситуацията, предвид финансите, всичко? И ако говорим в тази посока... В наше време за една културна институция всяко едно от тези неща си е предизвикателство. Ако някой ми каже, че абсолютно всичко е вкарано в едни такива рамки, няма страна, в която да са така нещата. Въобще културата
има едни измерения свои си, които така са призвани от една страна да опазят, да съхранят всичко това, което до този момент е натрупано, от друга страна да отговорят на това бъдещето. Защо? Какво е пред бъдещето? Тези времена и години, в които ние най-често се говорим за безпаричие, за много малко средства и прочие, това няма да бъде извинение след 10-15 години, когато нашите последователи попитат, чека се, този период е бяло петно. Ние няма да имаме. През този период са работили художници къде с техните картини. Това е едно от големите предизвикателства, това е едно от трудните неща. Да направиш така, че независимо от ситуациите, няма извинение за тези неща. Вие удовлетворени ли сте в тази посока? О, не. И вашия екип? Не. Значи никой в България не може да бъде удовлетворен, но е все пак някакво успокоение, когато знаеш, че си направил едно, второ, трето, четвърто, примерно да речем от различни художествени събития, картини да присъстват в галерията. Тоест да не остане от това бяло празно петно, така между 2000-та година и 2025-та година, в фондовете на галерите няма нищо. Как ще дадем такъв въпрос, няма да се... Как се попълват? Много са... През последните години, много да са вариантите. Как се случва, кажете? Много са вариантите. Нека да споменем, че това, което... Може би ще изглежда малко странно на зрителите, но основното е дарение. Така имаме ли дарите? Много дарения и то, особено за мен, мили и важни са дарения на уния наследници на знаменити художници в България, да, които знаят много добре стойността на това, което подаряват. Те биха могли да го продадат. Но за отношението на Стара Загора, на галерията към творчеството на техните предшественици, нали, те предпочитат това да влезе в галерията, отколкото просто да отиде някъде в небитието, да получава и като това пари. Много важни са за мен тези дарения. И по отношение на Никола Кожухаров, по отношение на Васил Маринов, нали, да не изборявам, защото иначе рискуваме да пропусим някакъв. Но съгласете се, че това е и личен контакт. Това без това не може. Не дейте скромничте. Не, тук не е до скромно. Никой няма да отвори врата и да каже, бе, тъй, тук е мога една галерия, дайте да ви подаря. Това е заявено отношение с години към тези наследници. Другото са изложбите, които се правят в галерията, авторски изложби и авторите оставяйки по една или две свои картини. Една от причините за да запълним тази планина празнина е международното квадринале. Да. Което коства много усилие. Да, но неговия регламент изисква, налага всички най-добри неща, като се започне от първата награда, наградите една, втора, трета, четвърта, задължително са в галерията. Та подобни механизми на този пленер по живопис в Стара Загора, това са пътища, по които в художествената галерия постъпват произведения на съвременни художници, което за мен е много важно, защото това е време независимо кой какво носи, какви са неговите финансови средства. Това е времето, в което ние живеем. Това е времето, в което всеки носи себе си мечтите, купнежите си, да види реализирана своя картина, да види творчеството си реализирано. И в същото време то да остане някак си такава вакуум. Продават ли се картини? Не. Идвам примерно, имам... Не. Става дума за художествената галерия. Разбира се. Галериите в целия свят са еднопосочни. Там се влия. И слава Богу, че е така. Да. И слава Богу, че е така. Доста хора ще се зададат този въпрос. Кой беше най-тежкият период за галерията в Стара Загора? Сега, знаете ли, искам да ви питам, защото ние се познаваме с вас отдавна, откакто работя тази работа в Стара Загора. Интересно е, господин Добрев, че и в най-трудните така години, 96-та, 7-8-ма, когато трудни от гледна точка на финансово отношение, но за галерията като че ли тя не влиза в емисиите, новини на телевизиите, там като че ли не се усещат проблеми, недофинансиране, това нямам, онова нямам, както е с другите културни институции, може би, защото персоналът е по-малък. Така е, нали? И да, и не. И да, и не. Добре, значи, фактически е така. Фактически да. Така изглежда от наша гледа. Още като студент, моите професори са му учили, че ако
една работа, една изложба, едно писание, едно изследване, он, който застане пред него, разбере колко е трудно, това означава, че не си свършил работата. Една изложба правиш така, че зрителът да влезе вътре, така неусетно да мине през нея, да и се наслади. В момента, в който той усети колко трудно е било съзнанието на тази изложба, това означава, че нещо не е наред, нещо не си свършил като хората. Да, накратко. Хората влизат в галерията, за да се подарят половина един час. И ако ние като всички други започнем по някакъв начин, дори и така визуално, че в някакви знаци, да им показваме колко е трудно в галерията, това означава, че по-хубаво да сложим катинара. Естествено, че сме имали много трудни периоди. Естествено, че така сме стискали с зъби. Най-важното е първо галерията да оцеле така, каквато се е строили във времето художници, за които говорихме преди малко, и от друго да дарем на зрителя, който и без това е доста натоварен, възможността спокойно да походи по експозицията ни. Иначе колкото за един такъв период, в такъв общи линии, той е съвместен за няколко общности, за няколко хора, които са много мили на галерията, включително и ваша милост. В уния там 2000-та година, в което... С едно предаване на телевизия, 6 месеца, идеализъм. Да, затова исках да кажа, че... И знам много, че управниците, благодарение на вашите експертни аргументи, аз никога няма да забравя как убеждавахте, че тази сграда не е подходна, дали да се прави търговски център, дали беше едно романтично време. И се случи, и сега всеки се гордее с тази галерия. Елате Стара Загора, вижте. Нали така, господин? Да, не. У нас, с което най-много се гордее, че тогава града застана зад нас. Целият град, така беше. В смисъл, много, много, много хора. Поименно ги изреждахме. Това е чудесно време. Коя е неосъществената ви амбиция в такъв творчески план? Какво бихте искали да направите, но не ви достига, обаче знаете, че докато сте в тази галерия, ще го направите? Аз имам много... Сигурно. Мечти. Сигурно. И със ясно съзнание, че много от тях дори физически няма време как да се случат. Има и ненаписани книги, има и неоформени изложби. Но ако трябва да избера, има една, която винаги ми стоя главата още от студентската скамейка. Желанието ми да направя изложба от една картина. От една картина? Да. Как се прави такава изложба? И как се търси автора на тази картина? Не. Тя... Примерно. Образно казва, лесно се прави. На теория. Но за да бъде изложба от една картина, това означава, че тя трябва да е толкова много значима, че тя да стои колкото 100. И когато човек влезе в една зала, да стане пред нея и да стои, дечем, половина или един час. Е за такава изложба. На български автор? Да, или на български, или... Тя просто е една абстрактна идея. Възникна ми още на времето, която... Примерно, речем, ако нашите зрители, някой тях е хорел в Толедо и е влизал в катедралата, знаем една зала, за която се влиза отделно, в която има една единствена картина. Една единствена картина в тази зала. Това е Погребението на граф Ургас. Една от ония вододелни картини в творчеството на Ел Греко, която не е мърдала там от Толедо. Та там човек като влезе и така застане отстрани и наблюдава хората как за тях неусетно минава времето. 10-15-20 минути стоят, разглеждат и минават и дръпнат се, отидат пак до картината. Времето спира да тече. Затова си мечтая за една изложба, в която аз да си намеря за себе си картината, надявайки си тя да бъде и за мнозина от зрителите, в която хората могат да стоят, така да събравя ги за време. Не мога да не ви попитам. Най-ценния екземпляр, грубо казано, нарочно споменавам тази дума за вас, защото за вас като екип, за вас като творец, господин Добрев, за вас като човек, който познава творчеството, писала е монографии тук, художници на Стара Загора на Казанлък, въобще... Да изваря една. Няма да мога. Да просто няма да мога.
Значи, освен на уния значими произведения, които някои от които ние ще покажем в тази изложба, за да се върнем към това, че не от нас започва историята, не от нас започва нещата, а хората минайки с много по-големи трудности от нас, ще се успели да го направят това нещо. Има толкова чудесни произведения, но освен тях нататък, ние мисля, че сме се говорили на тази тема в друго време. Много от тези картини имат дългата съдба, дългата история от тяхното създаване до идването в галерията. И когато човек по някакъв начин е връзката между тяхното идване в галерията, тоест, да, има някакъв... Да, може и сантимент дори да го наричам. Тома е мил, защото той е извървял целия път. Стало дума за това, че има произведения в галерията, за които ние така се грижим, вървим след тях в продължение на 10-12 години, докато влезем в галерията. И то не е само до ухажването на уния, които имат, а до обедеността, че тази картина има конкретно свое място в една галерия. Защото, наистина, галерите не са само така сбор от... Той какво определя механизми. Всъщност ценността? Ето, вие влагате пак емоция, неща. Дух, да. Страшно много неща. Не е всичко парични измерения и прочее. Да, не, паричните измерения са да. Дори на финала не стоят. Като започнах, това е съмната значимост. От място, което тя взема в творчеството на този художник. Тя винаги е фрагмент от някакви художествени явления и събития. Доколко тя има там отношение към тях или не. Доколко е свързана с Стара Загора, доколко е свързана с някои художници. Приначам нейното място в галерията, специално място в галерията. Тоест, всяка една галерия се стреми да запълни нея празнина, носики в себе си логиката на едно цяло, което никога не може да бъде завършено. За всички художествени галерии казва, нали, аз имам бяло петно тук, много ми се ще. Тук е една картина единствено да ми се появи и да ми направи тази връзка във времето, примерно, че дали ще показвам 20-те, дали ще бъдат 30-те години, дали ще бъдат старозагорски художници. Но от десетки подобни неща зависи стойността на картина, в очите на един изкуствен като мен. Кой е бил така най-милият жест, който се е случвал в галерията? Не само като дарителство. Тук пак десетки са, но има един, който никой няма да забравя. Това е дарението, което направи Лина Евстатиева. Това е племеничката на Георгия Евстатиев, художника, която също е завършила академията. Тя е керамичка и дълги години е пазила на Вуйчо си три много важни за изобразителното съобщение в България. Произведение едното е един от най-ранните пейзажи, което той създава още през 1899 година. Второто е портрета на генерал Бояджиев, една от големите исторически фигури на страната ни. И една дамска глава, която се оказа, че... Какво се оказа? Това е главата на самата Ружа Евстатиева, правена от Любомир Далчев. Всичко това се случи за един ден. За един ден. Да. Но има предистория 12 години. Та това е много ми е мило, защото дълги години тя просто не можеше без тези произведения, защото те са част от нея. Част от, не само от интериора, а част от нея самата. Особено едната не е портрет, правен от Далчев. Така се спомня, той стоеше на пианото и отговори. Докато един момент се обади и каза така и така, искам да се видим. Аз дори не знаех точно за какво. Иска да се видим, отидох в София. За да останат. Бяха приготвени. За поколението. Да. Искам вика да бъда от Стара Загора. Искам просто да бъда в този град, в който е тръгнала нашата фамилия. Творят ли младите хора, господин Добре? Да. Вие сте щастлив човек, защото сте и преподавател, сте сред млади хора постоянно. Творят, казвате. Това натоварване си има точно и този повод, необходимостта на човек да се среща с млади хора. И да се опитва в тях да вкара, поне от моя страна, защото аз преподавам история на изкуството там, една почет към уния, които са преди нас. Тоест, първото нещо, на което всеки един от нас трябва да се научи, така са научили и нашите преподаватели,
научи се да почиташ уния преди тебе, вземаш основание да искат да почитат и тебе. А вие какво научавате от тях? Какво ви дават? Ами, първите са много експресивно. Всяко едно поколение си с своята визия. От една страна, нещо, което вероятно и ние сме имали. Не искат нещата им да стават много бързо и веднага. Нещо, което не така успешно се случва. Но широтата на информацията, която в момента те имат, мнозина от тях много добре използват. Всичко ние възможности на достъп до галерии, до музеи, чрез дигиталните средства, чрез интернет. Близък пътувайки в галерии, съвременно изкуство, ново изкуство, нови художествени явления. Това формира в голяма степен усещането им за хора на света, а не на регион. По принцип, може би младите хора, които избират арт професии, творчески, дори изкуство знание като цяло, може би ли са закърмени с някакъв вид изкуство или го откриват така в един момент, защото някъде четах едно ваше интервю, казвате на 14-15 години, да, знаех какво ще уча. Да, може би, да, защото на плетената там ограда до Чудомир, връщайки в... Това е много хубаво. 14-15 години човек да знае, баща ви не успя да ви накара да станете моряк. Благодаря, да, така. Така, така ли, дали това е има нещо, което... Не знам. Някои български мъдрости наистина се струва човек да ги носи в себе си. Какво беше едното? Що ми нещо трябва да се случи, то се случи. Това се случи. Може да мине през какво ли е, през какви ли не перипети да стигнем до там. Да, важното е човек да обича това, което прави. Това е цяло щастие. Винаги. Еми да, в началото, нали, така тръгна за... Съгласна съм с вас. За галерията, за моето място там. Винаги съм смислил как ли излезва човек, който сутрин ставайки, в момента, в който се бръсне, му се свива гърлото, че днеска пак трябва за пореден път да ходя на работа. Да, сте щастлив човек. Ами да. Имаме ли, сега малко да попитам, може и лически да задам въпроси, но има ли някакъв регистър на всички онези произведения, които се съхраняват? Такъв национален. Примерно се знае, искам да видя картина на еди кой си творец, ще я намеря в галерията, да кажем, в Силистра, примерно. Да, да. Макар че не абсолютно всичко. Никъде по света това го няма. Абсолютно всичко никой не изважда. Но от как дигиталните възможности обвързват отношенията между галериите, между Министерството на културата и уния институции, които се занимават с популяризиране на изобразителното изкуство, това може да се случи. Първо, най-елементарното е човек от мини при сайтовете на художествените галерии. Така. Те винаги там показват уния неща, които са част от последната им експозиция, т.е. не от най-значимите им произведения. А във време там се наслагва и историята им, защото всички уния изложби, приначам като тези, които ние сега в момента правим, които не наричаме времени изложби, заради наистина отразък от време, много, което трябва да стоят. Но когато как те се натрупат, но със себе си вече един нов тип документация и история на галерията. Ако да речем, до този момент ние ги търсим написано рукописно, кога, къде, какво се е случило, кой е бил поканен, кои автори са влизали. По-късните години, в уния, в които ние като млади тръгнахме, всичко това започна да се засима, да се архивира по някакъв начин, докато сега то се остава в архива на... Какво ви е отношението към частното колекционерство? Без това не може. Без това не може. Без това не може. Както хората го казват, това е една от най-красивите болести. Уважавате това? О, да. О, да. Да. Между прочим, много често, когато говорим за изкуство, нали споменаваме използваме едно друго понятие – меценат. Така. В уния години, примерно, през 15, 16, 17 век,
тези понятия са имали малко по-друго измерение. Не само да помагаш на изкуството, не само да го вземеш под крилото си, да го закрилиш, а да го вземаш, да го показваш. Тоест, меценатство, колекционерство са неща, без които изобразително изкуство не може, както и другите видове изкуство. Но като че ли в изобразителното изкуство най-така видимо, като кажеш колекционер, може да си представиш какво съдържа то. България има няколко изумителни колекции. Аз не говоря само за това време. Говоря за 10-те, 20-те, 30-те години. Не, винаги цяло за по-дълъг период. Отношение да, към тези неща. Тяхното присъствие също има пряко отношение към някои действия. Какво имам предвид? Много често някои от ние изложби, които ние правим, допираме до частни колекции. Примерно да речем, те е тръгнало се за Марио Жеков да говорим най-често, не? Но понеже примерът не покъсто ме е пред очите. Повече от една трета от картини, която се справи една авторска изложба с ретроспективен характер и влезат вече творби, които се намерят в различни колекции, за да цялото така многото измерение в развитието на един художник. Без тях не може. Успявате ли така като цяло, примерно, да... Вие се сътрудничате, разбира се, с други галерии в страната, но има ли проблеми относно гостуващи изложби да се направят, да се създадат? Вие да показвате вашия фонд на други места, господин Добрев? Значи, последните 10-15 години това е едно от най-динамичните неща. И тук смея вече да твърдя, дали ще държа скромно или не, така, че Старозварската галерия дари наистина тонна на тази динамика в обмяна на експозиции. Значи, от една страна е, примерно, че наше желание на Старозварската художествена галерия да се формат различни изложби, които да показват художествени явления. Явлението родно изкуство, явлението новите художници, отделни тематични извеждания, историческата тема, лише бъде какво. Като никоя галерия сама по себе си с това, което има фонда, колкото е богат той, сама не може да реши една такава изложба. И предвичам му кой делен автор. Затова ние започваме много често да правим съвместни изложби на една и съща тема. Приначам Софийска градска галерия, Националната художествена галерия, Сливенската галерия, Казанската галерия, т.т. У нея галерия, в които аз знам, че имат тези автори, които ме интересуват. Това прави изложбата много по-пълна. Но това и удължава живота на такава изложба, защото след тя вече е направена, това ще и да бъде показана в Националната художествена галерия, Софийска градска галерия, в Казанската галерия, в Сливенската галерия. Стана със себе си тази динамика. А другото е просто гостуване на изложби. Миналата година на нашата галерия има 14 гостувания. Плевен, Бургас, Русе с различни изложби, които са представителни. Сега в момента имаме три изложби, които са изложби. Когато говорихме сега пролета за изложбата на българските съкровища в Лувъра, нали се говореше пак за финанси, за страховки. Това трябва ли да го знаят хората, колко е? Понякога е доста сложно, предполагам, нали? Първо е много сложно. Значи, моя възглед е друг, като онова, за което преди малко стана дума. Човек влиза в една изложба и се наслаждава. Да, така е, но за да може... Но оние, които се занимават с това, това е наистина техния проблем. Да. И то трябва да остане в тях. Ами да. И да го решат. Ами да. Да, как а не приначам все едно аз да отида на един концерт, непрекъсто някой да ме пъха под носа или пред очите някои неща, които да ме пречат да гледам концерт. Аз съм ушел да гледам. Но за да се случват, казвате, толкова важни, значи успявате да го правите и има ресурс за това. Ами, уния, за които нямаме ресурс, просто не ги правим. Не ги правим. Защото, примерно, речен стана преди малко, нали, за една картина. Да. Да. Ако, примерно, речем... Така, кажете. Еми, примерно да речем. Примерно. Само, че гледайте на Ван Гог, защото са най-любимата картина на повечето от това. Или да речем един от пейзажите на Клод Море. Нощите стража на Рембрандт. Утопични идеи, обаче аз имам право да си ги имам, те си мой. Та мисълта ми е, че защо са утопични? Защото пренасянето на произведение, на едно единствено произведение от един град в друг е проблем, а от една държава в друга още по-голям проблем. И когато вече тази пък творба е шедевр от световно значение, проблема става вече
не знам на коя степен. Да. Но тези неща се случват и слава Богу на уния хора, на които ние очите им не сме виждали, не знаем имената, но благодаря на тях ние гледаме тези хора. Господин Добрев, върху какво работите в момента? Какво изследвате? Пишете ли нещо? Поредна монография? Там е работа, че винаги пиша. Нека си ми същава с годините човек, не знам, помъдряване ли или по друг начин трябва да се нарича. Искаш да намериш уния аргументи за един художник или за едно художествено явление, които да ти дадат ключа към това време. Защото нали, най-лесно, но то е и така много фриволно. Нали, 20-те години. Влизам, тяхме времето. Непрекъснато обаче се отговаряш на въпроса, чакай сега. Това дали го изживях, това дали наистина така е мислено, това дали наистина така е породено. Нашето време със своята прагматичност някакси много лесно, като в отворени чекмеджета. В това чекмедже се намира 20-те години, в това чекмедже се намира Владимир Дмитров майстора, в това чекмедже се намира, да речем, Стоян Венев. Този прагматизъм не лишава от възможността емоционално да влезе в една епоха. Всичко някакси качили, почва да бъде много подредено. И то толкова подредено, че знаем губи... къде. Да, ние знаем къде да го намерим. Да го намерим винаги. Но губим емоцията на усещането на епохата. 20 години е едно, 30 години е друго, 40 години е трето, 80-90 години, нашите години са друго, 2015 е съвсем друго нещо. Господин Добрев, след 30 години, айде след 50, какво ще кажат за първото десетилетие на 21 век? Според вас, в сферата, в която вие работите. Много ми се ще тогава да казва това, което ние сега определено с убеждение казваме за уния преди 30-40 години. Говоря в случая конкретно за Стара Загора. Едно от хубавите неща, освен някои, които маркирахме с вас, е, че този град в продължение на 130-140 години неизменно има общност с художници, които носят със себе си част от културния живот на този град. Докато има такива художници в този град, аз нямам представление за този отговор на въпроса. При всички случаи става дума и за и едно младо поколение в момента, в което идва с цялата си амбиция, с възторзите, с дамите, с притесненията си. След 20-30 години ще говоря за техните произведения вече от дистанция. Как да речем, ние в момента се говорим за творите на Иван Попчев, на Янаки Кавраков, на Билин и Мартинов изложбата, чиято открихме преди двете седмици в София. Тя не е необходима, за да може непрекъснато да търсим уния елементи. Всеки един по-малко, малко или повече, носи със себе си онова натрупване. За да може така, Стара Загора винаги се бъри художествен център. Вярвате в това. Докато имате измари художници, да, на този въпрос отговора ще бъде. По този начин. Така. Дами и господа, 17 юли, 18 часа, Старозагорската художествена галерия се открива изложбата 55 години от първата експозиция на художествена галерия Стара Загора. Ето едно място, където може да прекарате един чудесен час и да разгледате изложбата до 28 август. Марин Добрев, директор на художествената галерия в Стара Загора, гост в предаването сутрин с нас. Благодаря за този разговор. Желая ви красиво лято, господин Добрев. Дами и господа, сега следват рекламите, след което ще имате възможността за първи път в ефира на ТВ Загора да видите един филм на колежката Йорданка Джонджерова, един рекламен филм за град Стара Загора с заглавието «Преблестящият град на траянците». Останете с нас. От мен красив ден!